нататък, защото сега ще продължим нататък, искам да, нали, да представя съвсем бегло, понеже тук има и художници, чието творби вече присъстват в пространството. Деница Михайлова, която е автор на тези три неща, тези мостове. Така, Деница, дигни ръка, ето е Деница. Нали, няма да представя пространно, но ако някой нещо иска да я пита, тя е тук, творбите са тук. Така. Така. Калин Георгиев е тук с тези фотоси. Калин е? Не, няма ли? Е, как досаваш тук? Добре, добре, но творбите му са тук. Така. И Ира Стоянова е тук. Ира, къде си? И тя може би е долу, което току-що си отключи гасениците. Така, но и тя тук. Момичето, което качваше гасениците, Ира Стоянова. Някой по-посъм ли от тези, които са тук? Добре. Така, сега продължаваме с две неща. Преди следващата почивка имаме блок от две неща, едното малко по-кратко, другото е дълго и напоително. И зашеметяващо. Добре, но така, едното се казва Metamorphosis. Да, Metamorphosis на Крис Енчев, който сега ще говори за него, който е старо куче, така че няма да се притеснява. Нали. Къде си Крис? Да. Заповядай и става и ще започне Мадам Кифлар. Но сега си ти звездата. Да представиш Metamorphosis и да го направиш. Да го представя, то може да бъде представено по много начин, но идеята е да се покаже флуктуацията между образите и думите. Преди малко тази думичка заигра в друга връзка с светлинна инсталация. Мисля, че конкретно за инсталацията на Милена става дума, когато говорим за флуктуация, но също може да се случи с образите и думите вътре в отделните пространства на образите и на думите и заедно между тях. Тоест, думата идва от мета и вместо метаморфозис, метаморфозис като природа или фигура дори, тоест промяната на фигурата е фигура на промяната. Влизането в един такъв непредзададен кръг, но от който излизане няма. В същото време той е с отворен код, без да има в него изход. Тоест, не влизаме навътре, колкото повече навлизаме, толкова повече навлизаме. По мечо пух, колкото повече, толкова повече. Това означава, че влизаме в някакви други измерения, както там черната дупка, т.е. защото все пак трябва да им... Ако няма край, значи отиваме някъде друга. Ами, в известен смисъл оставаме в това игрово пространство, в този смисъл. Това, че няма изход, също е метафора. Тоест, идеята е, че навлизането в игровото пространство предполага, че вече сме се заразили достатъчно с играта между дума и образ, смисъл и образ и оттам нататък. Трудно ще ни бъде да не се връщаме към тази игра. Общо взето в този смисъл няма изход, няма измъкване веднъж, ако бъдем зарибени в тази посока. Сега ти ще ни зарибиш, като четеш. Ами, аз ще ви прочета няколко неща, които събрах от този надслов, но ще ви помоля, ако времето ми свърши да ме прибавя. Светло? Да. Добре, да го свърши. Качух? Помолих да ме предупредите, ако времето ми свърши. Добре. И така. Да си добре със себе си означава да можеш да спреш пред дете, снежен човек и куче, като пред изключителното, което не се нуждае от съществуването ти и да се зарадваш така, все едно те няма на картата. Ако се събудим някоя сутрин сред трупове на изгряващи слънца, на зазорявания и обеззвездени небеса, няма да е лесно да разкажем, да обясним защо и как сме го направили.
А още по-лошото е, че няма да има кой да ни арестува, за да ни спаси от нас самите. Посред накъсани на сняг конфети вместо мисли, всяка секунда командният център, някъде там зад слепоочията, разбива каменни кариери, издига граници между надгробни фрагменти, архивира бъдеще. В шумата на песента така добре прилепват арките. Ревниво сме ги пазили, докато злощастен перфоратор на спомени не ни залови като капан за вълци, като зловредна плесен, раняваща с множество тунели за двупосочен трафик от смъртоносни стрелби, с погледи в недоскършеното приживе. Преобръщам наопаки чужди входове и пейки, излитат котки и дворни цветя, копая някъде по тихото повдигане на вежда, с което заместваш въпросите. Не се извинявам. Разколебано избърсвам лицевите си на бръздявания, настръхвам от опита да те погаля, по кожата ми подскача разпръснато електричество. Ще стреляме ли в лъчи и ще се смеем ли от циферблати и екрани, докато случайен изстрел не ни напомни за огледалата, в които непрекъснато губим, в които непрекъснато се губим от страх да не се нараним с погледи. Изпрати ми неокосена ливада, разделена на път по средата. Скрий насекомите в тихото и вълнение. Донеси ми настроение за пикник, също и гребен да я среша, питие, за да я изкъпя, да заблести в очите ми зелено злато, да я погледам, преди да освободя земята, преди да развържа връзките над езиците, пък ледовете след това, ако решат да напуснат чашите, нека помнят колко красиво са пречупвали кичури. На ЛМ. Когато цъфнали петолиния загубят ветрилата си и се забиват само спици право в зениците ти, си казваш, не са клоните и кони нахуват през прозореца. После обръщаш поглед навътре към пренаселените ядови полета, преди някой да прояви липса на такт, като ги изпее и нарече вечни. Изкуство за бързо изчезване. Нарисувай се върху стена, върху изоставена къща. С всяка нова дъждовна баня заснемай изчистването на рисунката. Местата на несъвпадение, упоритата плътност, легнала нахално под раменете ти, пронизвай с пошли думи. Всяка презряна част отказвай с нелеп боди-арт. Наказвай с дрехи, които не обичаш. Публиката ще свърши останалото. Виртуалните лапидариуми работят по 24 часа в денонощие. Има моменти от деня, които мечтаят за фотограф. Любител на меко оттегляне. Всеки шип на времето забожда секундарника, крак с модата да се върви, като по часовник. Дори когато всичко е раздясало и всеки ден изтича още с първото кафе, преди да можеш да си помислиш как отраженията от вчера ти убиват като тежки очила, то замръзнали кубинки върху отдавна спряла поточна линия. Нещо като ехо в друговете. Ела да пием от разпенена на две опашка на русалка. Ножът отразява водата. Водата отрязва ципата, дъхът е сферичен в едната посока. Лекотата му замъглява инвалидна количка на дъното. Пясъците са тънки, ледовете са подвижни. Размяната на значение е повод за игра, за размяна на мнения или на животи. И рече,
моята бездна на твоята бездна. Ще се срещнем на ъгъла, ако ни вградят в съседни стени на картона на кула вместо сенки. Нощта кога ли ще свърши? Нали след полунощ и утро? Хайде да я полеем с белина, поне колкото за светло петно, колкото да не е черна, колкото да не е нощ. Веднъж сънувах черен ангел с бели криле. Вероятно се е чудил преди да се научи да лети, негови ли са крилете, мои ли са сънищата? Разговор със собствения образ. Не съм вече твое копие. Нито пък ти си ми вече броня. Свръх изискване. Да искаш някой да те обича, докато отсъстваш цял един живот от себе си. И с това завърших. Благодаря ви за вниманието.